Днес Централният съвет на Движението за права и свободи проведе своето заседание, след като указите на президента са факт за насрочване на поредните ненужни предсрочни парламентарни избори. Взехме така необходимите решения във връзка с предстоящите избори на 2 април, а именно едно от решенията е, че Движението за права и свободи ще се яви самостоятелно на тези предсрочни парламентарни избори. Другото решение е състав на Централния изборен щаб, който е същия, както на предходните избори. Другото ни решение е във връзка с процедурните правила за номиниране и издигане на кандидати за народни представители, които правила са същите от последните избори, защото Централният съвет в своите изказвания, колегите казаха, че тези ненужни предстоящи предсрочни избори са своеобразен поправителен изпит, така че със същите правила отиваме на този изпит. Това, което мога да кажа пред вас е, че структурите на Движението за права и свободи са в готовност за провеждане на предстоящите избори и ние се надяваме да получим онзи необходим резултат, за да може това, което не се случи в 48-то Народно събрание, да се случи в 49-то Народно събрание, а именно да преодолеем политическата криза, 49-то Народно събрание да излъчи редовен кабинет, а Движението за права и свободи да е част от мнозинството, което ще излъчи редовния кабинет в 49-то Народно събрание. Мантрата да се преиграва на добри и лоши и да се рисува образа на опонента като лошия, ламята, дявола, черния, а от друга страна аз добрият, Свети Георги, който ще победи ламята и като победя дявола и махна лошите и всичко ще се оправи, по този начин се изграждат митовете, по този начин стават нужни героите спасители. Мисля, че ние в България трябва да сме си извлекли нужните уроци, които историята ни даде шанс да ги научим. И от тази гледна точка няма нужда нито от герои-спасители, нито от митове, нито на изкуствени разделителни линии и противопоставяния. Напротив, в тази ситуация за пореден път ще кажа, че ако важи максимата, че обединението прави силата, че заедно можем да бъдем по-силни, за да преодолеем кризите, че в заедност можем да гарантираме просперитет в нашата родина, то това би трябвало да важи и за политиците, би трябвало да важи и за работата в Народното събрание. И обратното, задължителното противопоставяне, задължителното разделение в Народното събрание, то е разделение и в обществото. А от историята знаем, че няма просперитет в разединеното общество.